Здравейте, приятели! Аз съм Райс, а вие сте с нашия BookTube канал Четат ли двама. Напълно възможно е абсолютно всички странични шумове, които чувате да са създадени от Коко, но просто той видя, че снимаме, му е много интересно. Това доведе до еуфория, която еуфория доведе до игра с много играчки. Така че книгата, за която днес ще ви говоря, е абсолютна класика в абсолютно всяка една класация за книги, които човек трябва да прочете. Така че вие сте видели от самото заглавие, но днес ще ви говоря за Гордост и предразсъдъци на Джейн Остин. Аз имам две издания. Това е, както аз го наричам, красивото издание на AT Publishing. Имам и всъщност по-доброто, според мен, чисто като текст, издание на издателство Хермес. Ще ви ги сложа и двете, за да виждате, но по-скоро може би ще държа това, защото е много красиво. Гордост и предразсъдъци е класика, както казах. Не мисля, че има някой четящ или не, който да не е чувал за книгите на Остин и Бронте сестрите и като цяло всички тези класики от 19 век, мисля. За тези от вас, които не са запознати или не са чели книгата, както бях аз до преди няколко години, не се бях интересувала всъщност за Гордост и предразсъдъци, книгата ни разказва историята на Елизабет Беннет и господин Фицуилям Дарси. Първата, между другото, много време ми отне, докато разбера как се казва господин Дарси и като цяло след това да го запомня, разбира се. Не случайно книгата се казва Гордост и предразсъдъци, защото и господин Дарси и Елизабет са олицетворения на тези две думи и има толкова много безброй цитати, които може да намерите в интернет, които са толкова верни, толкова истински и толкова добре описващи характерите им, че аз дори не знам откъде да започна, честно ви казвам. Толкова много неща искам да кажа за тази книга, но в същото време не искам да обръщам ревюто в едно клиширано видео на това колко велика е тази книга. Прочетох я преди един месец, за да бъдем безкрайно честни. Много мои познати и приятели са чели още в гимназията и според мен те са направили много по-правилно нещо от мен, защото това е любовна история между два много силни характера. От показващо време, в което феминизма не е съществувал и като цяло да си жена с характер, да показваш този характер и да отстояваш мястото си, не се е гледало много добре на това нещо. Но Елизабет Беннет е точно такова момиче, тя чете, тя се интересува и като цяло не смята, че просто нейната роля в живота е да се омъжи за някого и да прекара живота си с него, чистейки къщата, в което, разбира се, няма нищо лошо, но има хора, които просто искат повече. Докато господин Дарси... Господин Дарси е изключително затворен мъж, докато Елизабет е много усмихната, много отворена, способна да комуникира с абсолютно всеки. Господин Дарси е много... Изглежда, разбира се, всички го описват като горделив мъж, но реално погледнато той просто може да се каже, че е интроверт, по днешни думи да го обърнем. Господин Дарси и Елизабет се срещат по много такива интересни обстоятелства, да го наречем. Най-добрият приятел на господин Дарси се влюбва в сестрата на Елизабет. Съответно, Елизабет и Фицуилям не тръгват много добре, даже да не кажа изобщо. Но книгата разглежда не само любовните отношения между Елайза, както я наричат, явно това са такива английски образи за Елизабет за името. Книгата не разглежда просто любовните отношения и интереса, който развиват Дарси и госпожица Беннет един към друг. Напротив, Джейн Остин, поне от това, което съм чела за нея, не като автор съм чела само нея, но за нея, е много способна така комично да илюстрова иронично обществото, в което е живяла. Затова какво ги интересува хората? И в крайна сметка Елизабет е член на 7 членно семейство, 5 момичета плюс майка и баща и всеки един характер коренно различен от другия. И това прави творбата интересна. Изключваме любовната страна, макар че господин Дарси е може би най-перфектният образ, който е създаван някога. Когато прочета другите класики, ще видим дали все още ще мисля по този начин. Тук се разглежда характерите, тук се разглежда усмиването на обществото, в което живее Ели. И общо взето много, много съм доволна, не защото, разбира се, аз се влюбих в мистър Дарси, но доволна съм, защото видях, че не само ние живеем в такова общество, нека да го кажа по този начин, защото аз олицетворих много от героите с хора, които познавам. Били те приятни или неприятни, но определено имаше много герои, които бях
хората са същите. От преди 200 години хората са същите. Интересуват ги едни и същи неща. Просто днес живеем в малко по-развит свят, общество и живеем с повече технологии. Но ако аз живеех във времето, в което е живяла Джейн Остин, със сигурност щях и аз да познавам много от хората, които познавам в това издание. Между другото, виждате, че държа красотичката розовата, но за да бъда безкрайно честна, аз четох превода на издателство Хермес. Започнах го него, спрях го, не знам защо, може би някоя друга книга съм започнала да чета. Видях, че Горе си предразсъдъци и разум и чувство на Ети Пъблишинг ги има и не можах да се сдържа, защото това за мен лично са много, много, много красиви книги. Мисля, че Алекс беше, но да не го слагам в кюпа или някой друг приятел, каза, че му прилича на тапет. За съжаление обаче, качеството на превода в двете книги няма база за сравнение, защото тук е на много по-прост език, да го наречем по този начин. И някак си не чувстваш епохата, не чувстваш стила на писане на Джейн Остин. Сравних между другото, просто защото Милена Ташева ме посъветва да чета това издание. Сравних, просто отворих изреченията и някои изречения нямаха абсолютно нищо общо едно с друго. Плюсът случая е, че докато четях книгата, гледах и сериала, който е от 95-та година с Колин Фърт, разбира се. И някакси тази книга много повече отговаря като качество на превод и издържаност на текста пред това. За мен това просто е красиво издание с твърди корици, което си заслужава парите, но по-скоро за да краси библиотеката. Надявам се, не обиждам никого, но това е моето мнение, защото тук може би езика е преведен по-скоро като за тинейджери, за да разберат цялостната идея. Защото в крайна сметка в Англия 18-19 век се е говорило много по-различно, много по-учтива форма, много по-завуалирани думи, било то понякога дори да са директни, пак има. Има едно разминаване между днешния език и този преди 200 години, което е съвсем нормално, и тук може би са се опитали да го поупростят малко, за да бъде по-четивно, но за мен лично преводът тук е много по-добър. Реално погледнато, не мога нищо лошо да кажа за корицата. Аз лично много харесвам Матио Макхойдън ли се казваше, Матио, като господин Дарси. И тук вече става боя между другото, когато се стигне до екранизацията от 2005 година с Кира Найтли и Матио и стане дума за сериала с Колин Фърт. Забравих как се казваше главната героиня, която играе Елизабет. Но сега, аз една седмица живях в света на Джейн Остин, защото първо прочетох книгата, гледах сериала и гледах филма след това, защото аз филма огледах като ученичка още, може би, когато излезе. И много ми хареса, може би, защото гледах него първи, някакси много повече ми пасва каста, който са направили в игралния филм, говоря визуално и като държание пред камерата, много повече ми пасна самия каст, отколкото в сериала. Дори Колин Фърт не можах да го приема, не знам защо. Просто Матио много по-добре ми пасваше като сдържаност на Дарси. Разбира се, филма дори не докосва повърхността на това колко прекрасна е книгата и колко много по-добре е можело да стане, но в 2 часа екранизация не можеш да събереш такава творба. Просто това е невъзможно. И много ме е яд, защото ако кастинга, който бяха избрали за 2005 година за игралния филм, беше направен на сериал, то аз съм абсолютно убедена, че може би щеше да бие по качество това от 95-та година. Разбира се, сериалът е страхотен, защото там е дума по дума, поне от това, което аз четях и гледах, дума по дума от книгата, и наистина беше удоволствие да се изгледа. Не съм сигурна дали казах всичко, което исках, защото докато четях книгата, много места съм си отбелязвала колко съм се смяла, колко съм се ядосвала с интригите, с абсолютно всичките тези нежни любовни трепети, които се случват на младите момичета, с глупостта на сестрите на Елизабет, до някъде, как да кажа, посредствеността на майка и това, че баща и в опита си да бъде по така свободен баща, отива вече в другата крайност на моменти. И най-вече това, което ми хареса в книгата, като урок лично за мен, е, че семейството ти не те определя ти кой си. Няма значение какви са родителите ти, какви са братята и сестрите ти, ти си определен характер и не е правилно да се слага под общ знаменател само защото те сте семейство.
поне за мен основният извод, който си направих от книгата, беше този. Всички, които се е чели, разбират защо Джейн и Елизабет не трябва да бъдат слагани по този знаменател със семейството си. И така, приятели, това беше моето мнение. Доста хаотично мисля, че се получи, но за една вече, може би, моя любима книга, Гордост и предразсъдъци на Джейн Остин. Те първо ще започна да чета другите класики, но, както се казва, всичко с времето си. За момента не съм в такова настроение. Надявам се скоро обаче да съм, защото определено ми достави невероятно удоволствие да чета за тази епоха и за хората, които са живяли по това време. Благодаря ви много, че бяхте с мен и с нашия BookTube канал Четат ли двама. Аз съм Райс. Четете и вие, защото четем и ние. Чао-чао!